Заради тези открития, които вече са част от Златната книга на Патентното ведомство, е отличена професор Павлина Долашка. Повече от 20 години ръководеният от нея екип постига редица научни постижения.
тези неприятни моменти. Чух в аптеката никога да не почиствам ушите навътре с клечки, защото това може да доведе до проблеми. За хигиена на ушите ми препоръчаха Акустивум спрей за уши с натурални масла. Акустивум спрей улеснява размекването, премахва тапите ушна кал. Акустивум за безопасна хигиена на ушите. Хей, ти ли ще пълваш огън или аз? Вчера май прекалих със сладолеза. Ами е важен ден в училище. При сладоледено гърло аз препоръчвам Herbal Sept – близалки за деца. Те бързо облегчават болката и отново преглъщаш нормално. Herbal Sept – шестица за здраво гърло. Амукопоант сироп с брашнян спомага за отделянето на секрета от бронхите. Амукопоант сироп с живовлек успокоява възпалението и сухата кашлица. Лекарствени продукти за възрастни и деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката. Луксозно ново строителство от Matchmore. Откри своя нов просторен дом на Matchmore.eu. Всичко, което трябва да знаем за скоша. И кои са първите стъпки за начинаещите в този спорт, научаваме от Янош Брогли. Началото на зимния сезон в биатлона през погледа на единствената ни олимпийска шампионка в зимните спортове – Екатерина Дафовска. Може ли йогата да бъде метод за възстановяване и кои са упражненията за облегчаване на болката в гърба и кръста? Разбираме от Виолета Димитрова – Вио. Здравейте, с новините в 19.30. Вижте акцентите до този час.